Това, за което ще ви разкажа сега, май го наричаха патриотизъм или изкривената представа за родолюбие. Със сигурност това е нагледен пример за безпринципна смяна на позициите. За какво става дума? Помните сюжета, който започна с случайно попаднала в автомобил, чието пътници бяха арестувани и категоричното невинна съм. Днес обаче активистката на НФСБ Анелия Велева се призна за виновна. С това стана ясно, че тя участвала в трафика на мигранти. След ареста си заедно с още петима души край Войводиново на 23 юли тази година тя отричаше да е замесена в превозването на чужденци през територията на страната. Тогава в колона от четири коли, в една от които е пътувала Велева, бяха засечени петима чужденци от иракски и сирийски происход. Велева твърдеше, че е невинна и задържането е атака срещу НФСБ. Първоначално тя беше освободена, но после беше върната в ареста и от тогава е зад решетките. Велева и петимата и съучастници са си признали и се готвят да сключат споразумение с прокуратурата, което трябва да бъде одобрено. От съда. Наказанието, което Велева е договорила за себе си, е условна присъда от 3 години с изпитателен срок от 5 години.